Видеолекция номер 3. Старобългарският език и неговите функции. Старобългарският период от развитието на българския език обхваща времето между 9 и 11 век. Това е епоха, която обхваща утвърждаването му като общ език на средновековната българска народност, създаването на базираната на него писменост, възникването на неговата нормативна книжовна форма и създаването на така наречените класически старобългарски паметници. В качеството си на книжовен, старобългарският език се развива във взаимодействие с породилата го говорна среда и изпълнява разнообразни обществени задачи. Ето кратък преглед на неговите функции. Средновековният български език от периода 9-11 век, така нареченият старобългарски език, е служебен език на целия апарат на българската държава. Доказателство за това са съхранените, въпреки превратностите на българската историческа съдба, немалък брой надписи с административен характер – строителни, надгробни, летописни. Този език се използва и в светското право, свидетелство за което е преводът на византийската еклога «Закон за съдене на хората». Старобългарският език обслужва също църковната организация. За това говори значителната по обем църковна правна литература. Преведеният вероятно от Методий Номоканон, сборникът Синтагма, заповедите на светите отци, а също литургичните бележки към богослужебните текстове, черковно сказание на Константин Преславски, запазените надписи, отнасящи се до църковния живот и други. Цялото богослужение в средновековната българска държава се извършва на старобългарски език. През средновековието тази функция е изключително важна, тъй като обуславя официалната държавна религия. Употребата в храмовете придава на богослужебния език авторитет и социален престиж. На този език се създава богата богослужебна литература, а в процеса на нейното сътворяване езикът се развива и обогатява. Чрез храмовете книжовният старобългарски достига до различни обществени групи, съставляващи средновековната българска народност. Свидетелства за богослужебната функция на старобългарския език са запазените в по-ранни или по-късни преписи изборни евангелия, 4 евангелия, апостоли, псалтири, требници, служебници, сборници с проповеди и жития и други. На старобългарски език се осъществява също образованието, по това време най-вече в манастирските училища. За това говорят археологическите находки на пособия за писане при разкопки на манастири от периода 9-11 век, както и учебните текстове, написани върху белоглинени плочки от кръглата църква в Преслав. Старобългарският език е език на богата система от жанрове на средновековната художествена литература, както оригинална, така и преводна. Сред жанровете в областта на прозата присъстват похвалните слова, поучителните беседи, пространните и проложните жития, патеричните разкази, светските повести и апокрифите. В областта на поезията, освен многобройните преводни творби, обединени в химнографски сборници, се създават и оригинални произведения на творци като Климент Охридски, Наум Охридски, Константин Преславски. На старобългарски език се създава и специализирана литература в различните области на средновековното знание. Богословието е представено с редица преводи на авторитети като Йоан Златоуст, Василий Велики, Атанасий Александрийски, Епифаний Кипърски, Григорий Богослов, Ефрем Сирин и други, но и с оригинални творби на пресвитер Козма и черноризец Петър.
Правната литература от своя страна включва произведения, посветени на църковното и светското право. Тук могат да се причислят споменатите във връзка с функционирането на държавния и църковен апарат творби като Методиевия номоканон, синтагмата, законът за съдене на хората и други. Историографията е представена от преводи на византийски хронисти като Йоан Малала, Георги Амартол, Георги Синкел, от старобългарски преработки като съчинението Историкии на Константин Преславски, съставено въз основа на византийски източници, и летописец накратко, запазен в изборник от 1073 година. Вероятно през 11 век възниква български апокрифен летопис, съхранен в сръбски препис. Към старобългарската историография трябва да се причислят и някои надписи с исторически характер. Например, битолския надпис на цар Иван Владислав. Исторически характер имат и голям брой предговори, послеслови и приписки, в които се възвеличава книжовния разцвет на България и заслугите на негови дейци. Такива са, например, предисловието към Симеоновия златострой, похвалата за цар Симеон в изборника от 1073 година и други. Филологическата книжнина също е застъпена. Нейното присъствие се обяснява с засиления интерес към проблемите на превода в старобългарската епоха. В този период възниква оригинално старобългарско произведение, от което е запазен само един лист, така нареченият македонски кирилски лист. Подобен характер има прологът на Йоан Екзарх към превода на богословието на Йоан Дамаскин. Развоят на гръцката и славянската писменост, както и предимствата на последната при отразяването на славянската реч, са изяснени в трактата за буквите на Черноризец Храбър. Със значителни по своя обем и съдържание творби е засвидетелствана природонаучната литература. Откриваме я в преводни и компилативни сборници с енциклопедичен характер. Богословие на Йоан Дамаскин, Шестоднев на Йоан Екзарх, изборник от 1073 година. В тези произведения присъстват различни области на средновековната образованост – космогония, астрономия, география, ботаника, зоология, антропология, математика, с съответните системи от термини. Старобългарският книжовен език е обслужвал в една или друга степен и битовото общуване в областта на търговията, занаятите и всекидневния живот. За това говоря така нареченото зоографско продавателно от 980 година, надписът върху прешлен от Вретено, намерен в Преслав, и запазените графити, надписи с частен характер, надраскани върху керемида, мокра мазилка или камък, запазени в района на Преслав и Северна Добруджа. Без да претендира за изчерпателност, представеното функционално многообразие на старобългарския език е един от най-сериозните аргументи против схващането, че той е само църковен език или пък общславянски език, кой не, който е изкуствено създаден и няма своя народностна основа. Напротив, старобългарският книжовен език възниква въз основа на конкретен български, в езиковецкия смисъл на това определение, говор и заживява в българска среда. През периода 9-11 век той се развива във връзка с живите български говори и се усъвършенства с изискванията на разнообразните му обществени функции. Старобългарският далеч не е само култов език, а успешно играе ролята на пълноценен наддиалектен, културен и народностен език на българите.